Ало. Силви? Балин. Ау! Събрахме се. Как си? Удобно ли е? Естествено, аз те очаквам. Ето ме, пристигнах. Започвам с това, което хората правят напоследък във Фейсбук. Това е нещо, което превръща всичките ти снимки и статуси от както си се регистрирал в социалната мрежа в някакво кратко филмче. Ти направи ли го? Ами да, цъкнах да видя, защото ми беше интересно. Хареса ли ти какво се получи? Да. Беше някакво такова хубаво връщане назад, защото в интерес на истината за мен създаването на Фейсбук беше свързано с разни любовни увлечения. Тогава си спомням, беше нещо съвсем ново и странно дори. И ми беше интересно да се върна назад и да видя какво се е случило всъщност от тогава според Фейсбук. А последно, кога ти се случи да опиташ нещо ново? Ами всъщност концерта, който сега ми предстои на 13 февруари е поредното ново нещо, с което трябва да се справя и което ще опитам. Така че... Какво е различното от това, което си правила досега? Различното е, че за втори път ще бъда сама на сцената, само че този път на мен се падна задачата да събера музикантите, да водя репетициите, да се занимавам с рекламата на проекта, да избера парчетата, тъй като до този момент като цяло това нещо го водеше Касиел Нуашер, с която аз работя. Това е новото и е голямо предизвикателство за мен, е доста шашкащо, но мисля, че ще се справя. Звучи като ти да движиш абсолютно всичко от до. Да, така звучи. Така е. И най-накрая ще трябва дори да се изкефиш на сцената. Ще се получи ли? Ами да, надявам се. Пък и честно да ти кажа, това с кефенето на сцената е нещо много специфично, защото обикновено, когато вършиш някаква работа, дори да ти харесва, тя не винаги трябва да ти достави удоволствие, затова пък може да доставиш удоволствие на публиката. Имам предвид, че кефенето е много следварително някакси, след като осъзнаеш какво точно се е случило. А в момента на случването, то просто се случва. От колко време репетирате и с кого? Ами всъщност ние от година и половина, дори 2 години вече ще станат. Аз и Иво и Касиел правихме любовните концерти Токсик, за които ти знаеш. Да. Но всъщност сега Иво заминава за Франция и предния месец за отрицателно кратко време аз изкарах мой първи самостоятелен концерт Crazy Love, който мина много добре. Сега в случая обаче ще бъда с няколко нови музиканти, с нова гост-звезда и отново ще бъда сама, което вече след еуфорията на първия концерт почваш повече да осъзнаваш в какво си се забъркал. И всъщност репетираме от съвсем скоро и предстоят 2 сериозни репетиции, на които ще стане ясно какво точно ще се случи. Разкажи ми за гост-звездата, с колкото думи искаш. Аз много я харесвам. Тя беше мой фаворит в предаването, което не спечели, за съжаление. Как се работи с нея? Какъв човек е? Тя е изключително зареждащ и експлозивен човек за мен. Тоест, когато тя се появи в каквото и да е пространство, тя веднага го изпълва някакси със светлина. В нея има много заряд. Тя пее прекрасно и изключително сърдечен, интересен, креативен човек и все още е в самото начало и е много нешлифована. Тоест, тя е изключително истинска. Дори има някаква доза наивност в нея, която аз много харесвам. И всичко беше много странно, защото тя учеше заедно с мен в консерваторията и съм виждала как пее по стълбите. След това обаче някъде изчезна и се оказа, че е прекъснала. И се видяхме съвсем случайно на някакво кафе миналата година. Тя каза, че се занимава малко с театър и че води салса. И малко преди влизането и в X Factor отново видях, че искаше да дойде на наш спектакъл, но пак нещо стана и не се получи. И изведнъж тя се озова на предния ми концерт, изключително много ме подкрепи, много ме зареди и аз реших, че най-логичното нещо е тя да влезе в следващия концерт. А името на тя е Теодора Цончева. Какво за теб е любовта в 21 век, 2014 година? По-различна ли е тя с всяка изминала година? Развиват ли се хората по-добре емоционално или затъват по-скоро? Как мислиш? Това е много сложен въпрос, който ми поставяш. Може би трябва да направим спектакъл по тази тема. Скоро си мисля за това, че всъщност на пръв поглед изглежда, че хората са някакси емоционално кастрирани. Тоест, не само, че има много повече разводи, но аз честно казано виждам много по-малко двойки, много по-малко емоционално за хора, така
открито показващи любовта си, без въпросната двойка примерно да изглежда, че парадира или че показва нещо. Но според мен това е просто един процес на изчистване, защото сме в някакъв нов етап, според мен, като цяло на духовност. И както в изкуството се забелязва тая тенденция, че се търсят по-прости, по-интимни, по-чисти форми, така и според мен и хората търсят някаква искреност и чистота. И най-вероятно това е причината любовта в момента да е малко спряла. За мен иначе любовта е нещо много красиво и много дълбоко. Аз се влюбвам много рядко и забравям много бавно и трудно. И за мен това е нещо специално и много лично, което се случва в крайна сметка рядко. И все пак, как излизаш от тази любов? При всеки случай, при всеки конкретен човек ли е еднакъв пътя на преживяването след това, след раздялата, или е строго индивидуално и чакаш да видиш какви ще са симптомите и как ще се справиш с тях? Уж е строго индивидуално, защото разбира се, всеки път човека, в който си се влюбил, е различен и ситуациите са много различни. Но ми прави впечатление, че моята личност и моя характер реагират по доста сходен начин. Тоест, аз търпя много, много дълго някакви неща, много дълго изчаквам да видя какво ще се случи. Даже по някой път си мисля, че няма да мога да изляза, да кажем, от дадени взаимоотношения и в някакъв момент просто след едно тотално изстудявам. Като че ли по сходен начин завършват нещата, поне на този етап, което означава, че имам аз още какво да си работя върху себе си. Кой е най-сериозният катализатор на любовта? Музиката, романтичните филми, цветарските магазини, скъпите шоколадови бомбониери? Какво сближава хората най-искрено, най-истински, най-дълготрайно? Аз точно с нощи в Фейсбук написах един статус от един роман, го прочетох това нещо, че щастието да направиш другия човек щастлив е всъщност катализатора на сближаването. Да. На мен, ако ме питаш, да, един филм може да те вдъхнови, едно цвете може да бъде много красив жест, но просто истинските чувства, те са въпрос на някаква химия и не го казвам в смисъл на сексуална химия, просто някакво усещане за другия човек, което те кара да се чувстваш жив и живота ти да има смисъл по някакъв начин. И след романтиката да отидем на околовръстното шосе. Кажи ми какво се случва след като направихте една бурна, много шумна, много успешна премиера на Попей ми, която се случи в няколко града в страната. Имахте участие и в Македония. Да. Какво ври в тази посока, знаеш ли? Малко по малко Попей ми започва да се готви на бавен огън, защото режисьорът Андрей Левски в Булкасин и другия режисьор на филма Петър Вълчев, те написаха 12 епизода за сериал. Но тъй като не успяхме да намерим подкрепа за този проект и Андрей реши, че ще направим пълнометражен филм Попей ми. И в момента съм в процес на търсене на средства, като тази идея се оказва по-успешна, тъй като вече се намират хора, които искат да подкрепят идеята и се надяваме това лято да заснемем пълнометражен филм Попей ми с адски много още истории около тебе. Иначе и Беск. Иначе сме селектирани за участие в един фестивал в Вилнюс, сега в края на март и това е много хубаво, защото ще можем да видим как хората в чужбина биха реагирали на един такъв местен филм, така да се каже. Това си говорихме вчера с една приятелка. Как всъщност са представени жриците на любовта в някои части на Европа и как са изтипосани в България баш на шосето. Някъде са зад витрина, переденца, изискано скъпо бельо, има си врата с звънче, влизаш и така нататък. Случва се за каквото си платил. А тук е малко сякаш по-грубовато. Има ли значение всъщност или работата си е работа и трябва да бъде свършена, независимо от околната среда? Аз като актьор ти казвам, че начините винаги са от значение, дори най-малкият детайл привнася нещо ново, но истината е, че мен пък адски много ми харесва тази първична и безпардонна откровенност на нашите двете героини, защото те са си право куми в очи, смисъл. Всичко си е така, както си е. Това е. Ще бачкаме или няма да бачкаме. Да. И обратно на My Funny Valentine, кажи ми,
Каква музика ще слушаме на 13 февруари вечерта в Студио 5? Както до сега концепцията е отново слушателите да чуят любими парчета, много популярни парчета, но в нестандартни кавери. Разбира се, тематиката ще бъде по-любовна, само че нямам предвид цветята, мечетата и сърцата, за които говорихме, ами просто така един букет от песни, които ще разказват за любовта от различна гледна точка, погледнато на нея, защото любовта има и своята тъмна страна, има много краски. Добре, и все пак няколко изпълнители, няколко заглавия. Ами добре, значи Джеси Уейр, Принс, Нина Симон, Бийонсе. А според тебе, кой е най-хубавият подарък за Свети Валентин? Какъв може да бъде той? Най-нетрадиционният, ако ще, защото имаме куп примери за това, как обикновено излизат от ситуация мъжете, които нямат много време да мислят цветно. Не знам, ако ме питаш за материален подарък, вероятно би било нещо, което жената обожава и за което мъжа знае дори да е в някаква изключително проста форма. Освен това, според мен, когато хората се обичат, те непрекъснато се изучават и се вглеждат един в друг и ако мъжа може да направи някаква малка изненада, показваща, че той е открил нещо значимо за своята любима, че е открил нещо такова в нея. И ако успее да й го покаже това по някакъв начин, сигурно това ще е най-добрият подарък.